Вау! Гримьор е Цецо Андреев. Първо, честити 5-ти юбилейни награди на God Fashion. По този повод искам да кажа, че аз също имам юбилей. 15 години вече съм гримьор и съм любим в тази професия. Малко се задъках, защото тичах отвън. Забавлявайте се и успех на всички! Цецо, в годината, в която правиш 15 годишнина на твоята работа, майстора на четките, естествено публиката гласува за теб и си тръгваш и с поредната статуетка от Cold Fashion Awards. Как го правиш, бе, човек? Как го правя? Правя го с много труд и много любов, нали, да не ставам комерциален. Задъкан съм, защото бях отвън, те ми викат бързо твоята категория и аз тичам. И по време на тичането си забравих речта, бях много кратък. Но искам да благодаря на първо отново за номинацията на Cold Fashion, на всички гласували, нали, за мен. Всяка една такава награда ме мотивира всяка година да започвам нови проекти. Винаги имам нещо ново, нали, всяка година започвам нещо ново да правя. Забравих да обявя на сцената, че освен, нали, юбилея на Cold Fashion, аз това го казах, аз също имам юбилей, 15 години вече съм гримьор и съм влюбен в тази професия. По този повод аз исках да стартирам с Академията Майсторът на четките и тя стартира тази година. Надявам се от март месец, дано всичко да е наред официално. И аз забравих точно на сцената какво искам да кажа, но го казах ето сега. Но ето тук, затова е стената на победителите. Ми обещаваме ти с екипа ни да отразим Академията Майстора на четките, защото това, което правиш, е много хубаво да се споделя с младите таланти. Момче, преди малко ми вика, много ми е сладка тая, бе, направо. Ами ако вие не го отразите, аз ще ви се разсърда. Добре, имаме го обещано. Благодаря ти. Това е. God Fashion!